Здравейте! Аз съм Радослав Вълф от Free Traders и днес 4 февруари ще ви представя анализът и на валутната двойка евро-долар. Ще почна отново от седмичните графики. На седмична графика нямаме промяна при разглеждания ни сценарий тук. Разглеждаме цялата консолидация от историческия връх, като не е завършила сложна корекция, съответно флат за W, флат за междинна Хикс вълна и двоен зигзаг за вълна Y. По този сценарий в момента сме в вълна Y, в по-крайната част на вълна Y, като на този етап тя все още не е приключила. На дневна графика това, което очакваме, е да се доразвие последно падане за финал на тази въпросна вълна C, след което вече има няколко сценария, на които трябва да се обърне внимание. Съответно, след върха за междинен пик ще имаме завършена тройка, което означава, че по меките сценарии ще се развие корекция за Хикс, той ще стане W по-малък порядък, една Хикс вълна, така в странична и възходяща посока и още една тройка надолу. Трябва да се допусне също и алтернативния бичи сценарий, че с тази тройка може да завършва цялата консолидация и съответно тук нагоре да започне ново възходящо движение от по-голям порядък. Но на този етап на по-малката времева рамка, както миналия път, очакваме тук още едно падане за вълна 5 съответно, тъй като към момента структурата след върха във вълна 5 все още не изглежда завършена. Трябва да обърнем внимание тук при тази структура съответно, че ако следваме работното броене с сиво, вълна 5 ще остане по-късно от вълна 3 и съответно ще предразположи някакво ниво, което трябва да не бъде пробито по единия работен сценарий, но вижте имаме два работни броенета, съответно другия допуска удължаване в пета вълна, което пък няма да има задължение, но най-напред да видим развитие на въпросното низходящо движение, тъй като вече виждате определено се съвзема тук след ускорената в низходяща посока, има явно забавяне. По вълни се допуска още едно падане надолу за тази въпросна пета вълна и ние от Free Traders бихме искали да изчакаме да видим ще се развие ли въпросното падане, след което да видим вече какви са алтернативите за възходящи движения. Благодаря ви за отделеното време.